Здравейте, пичове! Аз съм Вико и днеска ще правим някои интересни неща в Майнкрафт. Тоест ще почна поредица, почвам поредица, където ще строя разни интересни неща и ще покажа как се строят изцяло. И днеска смятам да започнем с една яхта. Да, може да че яхта. Накрая ще ви покажа какви са ви необходимите материали и ще ви дам в описанието откъде можете да си минете изчерпак, линк към него. Вижте какво представлява тук, набързо. Джубокса просто кърти от всякъде. Ето, вижте го. Джубокс. Много радвам джубокса. Много лесно може да направя DJ студио с него. Ето, набързо да видите. Главата е жесток. Видите какво представлява. Така. Не е нещо, кой знае какво, ама горе-долу остава. Сега първо ще ви трябва всеки ден материал, който ще ми трябва. То е отцветено бяло, отцветен бял камък. Ето, аз започвам. Не, с яхтата. Снимка на яхтата може да сложа на корицата, т.е. на началото на видеото да видите как ще изглежда. Се надяваме, че ще ви хареса. Така, сега продължаваме. Така, трябва да го направите. И така, сега трябва да взема друг материал. Така, ще ви трябва по-светъл цвят на син листен камък. Аз тук малко хапвам, ще ме извините. Сега правим под формата. Може да ви дразниш тракането с мишката, ама такова да се прави. Готово. Майка мила. Готово. Това така. Готово. Това е нашия Титаник. Тук ще строим две трилогратки и готово. Ето една подходка. Много интересен дизайн. Така. Сега ще направим рамките 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Трябва да бъде така на 9 общо. Така. И след видите, ще по-взема за малко нещо с лайк. Вече съм по-горе. Съдяме. Сега трябва да си изберете, т.е. не трябва да си изберете, то е едно от тези. Задължително вие, ето това тук назад, ето това, вие задницата, кораба. И ще поставим така две вълчета и още две. Да се получи нещо такова. Ето. Да видите отстрани. Долу и отгоре. Отгоре ви малко мяза някаква дъска за гладене. Така, сега трябва да забравя какво започва това. Така, ето, тук да го затворите.
фруктоти. Няма от най-така широките. Естествено, вие може да се направите по-голяма, в смисъл може да бъде с по-големи размери, да не е 3 на 3, може да е 5 на 5. Не 3 на 9, може да е 5 на 9, 8 на 9, 9 на 9. Но е по-хубаво така, примерно, да бъде 5 на 12, нещо такова. Нещо с 5 на 15. Да, тук трябва да направите 15 дълго, ето това тук, 15 болчета, от тук до тук, до някъде си е там на май страна, трябва да бъде 15 и 5 широко, така, в принцип, ще е най-добре за тази яхта, но аз ще правя по-мален размер. Ето това тук да е предницата, не бе задницата, извинете ме. И сега тук ще довършим. И вече се мяза малко на някаква така, пак казвам, много е малка. Но това е сега. Много гледам това. Сега. Така, сега вземем с такова, ще може да ни трябва после. Това ще не, че може да ни трябва, то ще ни трябва после. Добре, така, сега ще продължим. Бахтяхта луна, ще кажете, че има някаква лице на луната. Така, да ми беше разумно, ще успя да го разумна. Не се получава тук. Така, сега ще го направим за бял камък. Ето, да стърчи тук едничко. Колко са патия? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Така, 12 и тук също. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ето така. Ето тук имате 2 и тук 2. Се получава малко столичка. Обратна столичка. О да. Сега ще довършим така. Така ето. Едно тук слагаме, 2 довършваме тук и сега тук слагаме 1, 2 и 3. Ето. И тук имате 2, и тук имате 2. Ето така. Да, така е. Да, така. Май, да. Не са, да. Така. Добре, само тук взема едно, което може да ми трябва. За една лодката. Сега ще ни трябва една обратка да вземем. Да правим. Тук отзад. Сега ще спустим оградата почти додолу. Без едно. Да се получим нещо монтировъчно такова. Да. Така. Добре, така сега ще ни трябват още някои неща. Като една вратичка, такава, един слънчев панел и един стол слаб. Ето, тук руля. Не, пак това е Майнкрафт. Малко така тъпо ще е, ама все пак това е Майнкрафт, ако очаквате да е малко по-така стилно. На 3 да го направим или 2. Всъщност това ще го направим на 2, защото на 3 нещо много не ма радва. Майка ти стара. Аз горе-долу това виждам така, това го виждам така горе-долу.
се обрадвам, така. Нищо не може да скачате тук, после ще измъдрим нещо. Мога примерно да прави така. Оп. Издо. Става. Издо. Това е за високи хора. Можете да направите едно друго нещо, което ще го кажа малко, едва ли ще ви хареса. Другия вариант е да вземете един кварц и сняг и да го направите ето по този начин. Не знам дали ще ви хареса. То пак не може да скачи. Пак стъпто. Добре, остава си така. Добре. Добре. Ще го мъдрим после, какво ще правим. Всъщност, какво ще сложим? Най-елементарно. Един стон слаб. Ето така. Идеално. Ето. Вуаля. Вуаля! Ах, че вали майка ти. Ко се пише да се вали? Не сещам какво се пише да не вали. Така. Жалко, че не се получи. Така. Сега ще ви трябва стъкло. Някакво така синичко. Сега ще видим кой ще подхожда повече. Или това е чайца, кой ще подхожда. То има минимална разлика. Ме хареса повече това. Ето слата тук две, едно разстояние и пак слата стъкло, като тук за идея ще има да сложим една стълба, понеже тя ще е във водата, нали? То принцип трябва да е във водата до тук. Не до тук, това силно трябва да е във водата. И да. Ето. Тук сложим една стълбичка и тук ще турим една стълбичка. Вижте за какво заприлича. Да започнем да наподобява малко модел на яхта. Така. Сега ще го довършим това тук, май. Ще бъде малко по-добре. Да. Ще довършим тук с такова. Вуаля! Ще ви става доста добре. И го мъдря в момента. На момента го мъдря. И зато понякога паузирам време на време. Да експериментирам нещо, да видим дали ще се получи. Така, добре, се става много добре. Може би. Така, сега. Ще дошъм тук, да го направя малко повече като седалки. Ето управлява тук. Капитана. Сега. Да го настъпя дъжд. Сега ще вземем две копчета. Ще вземем копчета. Ще ги поставим тук, около дойдем на тази част тук. Подбряме две волчета и на трето слагаме едно-две. Слагаме едно-две. Тук няма да слагам. Малко така за дизайн просто. Ето. Тук правим едно-две волчета, трето слагам едно-две, трето слагам. Ей, коцко става. Никита Хайдут, капитан. Добре, че още не съм я оправил, бич. Така, сега Никита Дуд ще вземе две кварцови. Всъщност ще вземе кварцови. Ще вземе две кварцови столчета. Ще направя тук като кабинет. Смисъл не като кабинет, тук като кабин къде. Нещо подобно, нещо от сорта.
Сълбурско. Самбур в дата. Ще ги правя всичките неща на супер посък, само защото... защото, аз не знам защо, защото просто ми се занимава на творът там на... където ми е всичко... Не там на нормалния world, където много дървета, много неравенства, трябва да изравнявам и затова тук на супер посък. И тей, сега. Може би ще ми трябва някакъв прозорец. Може би. Така. Това сякаш ще използваме. Сега. За да го направим. Нали това тук да прилича повече на яхта. Или нещо от този сорт. Ще го направим отгоре. Малко повече като яхта да се прилича, че ето тук влезем отдолу да е нещо като спалното отделение. Сега слагаме тук стъкло и седалка. Стъкло и седалка. Ажба. Стъкло и седалка. Ето вижте тук вече да позатворя. Малко по-казарско така. Лукове. Опасно става, опасно. Така, сега... това тук ще го затворим, да стане като някаква... стая, тук да бъде 3 на 3, тук 3 на 3, може би тук ще го направя... тук за готвене, нали? Ето тук няма някакви столчета, ще наредим масичка. Ама тук ще бъде бедно, смисъл стаята за спане. Ще видим как ще стане. Тук може да сложим едно легло, тук... обаче проблема е, че като станеш от леглото, умираш. Сега ще го измислим. Да, добре. Фейл. Сега ще вършим тук. Да, сега ще ви трябва едно само, ще ви трябва Stone Slab. Ще ви трябва една стълба и една трапдор. Тук едно казах. Ето така. Опа, майка. Така. Но така. Също тук може би става повече като се спалва. Как иде. Другия път мога да направя се едно по-надолу и така трябва да ще го сложим тук и тук да е стълбичка и вече мога да пресъздадем момента на Титаник. Титаник, бейбе! Така, ето, вече като завършихме малко, почнем да мяза на нещо по-хубаво. Така. Паузирам, само да се набавя някой мат. Също така, аз няма паузирам толкова. Така. Като начало ще се имам една каменна ограда. Само да видим кое ще чува повече. Ето черно сякаш. Сякаш, да, може би черното. Или пък бялото. Айде бялото. Тук да бъде. Така.
Така, не знам, нещо ви прекъсна. Грешки изключих програмата да снима. Ще ме извините. Почвам пак да обяснявам. Тук слагаме 2-3, може би 4 ще го направим. Тук не ви трябва повече. 4 градска височина, може малко по-високо. Ще измисля. Той ще го направим много по-високо. Тук имаме 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето, така. Сега ще вземем 2, 1, 2 и почваме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слайд, може би. Така, сега ще ми трябва малко сняг. Да си направим платното. Така, запълня го. 5, това така остане празно. Ще ме тук да запълваме. Така. Ето. Нещо такова трябва да се получи. Тук оставяме 2 нагоре, тук правим още 1, 2 и 2 нагоре, остане да стърчи. Да стърчи. Ще го направим пак тук така, с едно по-високо това бъде 2. Да, така е добре. Ще сложим един торч. Червен нещо като сигнализаторче. Готино става. Сега, отборяме тук от това, 2 надолу. На третото 1, 2, 3, слагаме 2 градки. И слагаме пак по 2 червени точки. Така, сега да довършим платното. Ще почнем малко по-бързо. Тук ще има 1, 2, 3. 2, 3. Нещо такова го виждам. Спокойно аз разтопи снега от торча. Да, нещо такова. Е добре за сега. Вече е малко по-сложно. Ще направим едно така. Добърках. Нещо такова. Добре. Нещо така го виждам. Така, сега ще направим едно нещо така. Едно си така. Едно, тук правим на 3, едно, 2, 3. Така, щупим го на тук, защото не ми хареса. Че малко правя, сега се бъркам. Тук така, какво чакам, ако се обясня. Това ще го направим бе, ако сложим... Going in like this. So we get 3, which connects to that thingy here. We get 3 here, and this will be going down all the way. To here, and then we're gonna just turn it in like this. Сега трябва да повторим това от тази страна. Тук добавих току-що тези. Това. Тук сложих 3. Тук 2 и тук 2 дигнах нагоре. Но да ме съм малко повече такова на платно. От сняг. Снежно платно. Така, тук ще добавим 2 блока. 2 блока. Ще дигнем даже 3. В смисъл, тук ще го направим така.
Ами, да. Така и... Всъщност... Така... Че сега видим как ще го съберем, да не стане някакво криво. Да не стане някакво криво, може би... Но може би те ще оставим и ще направим просто... Така. Вуаля. Ще бъде малко настрани. Ето. Малко тъпо сега. И после да остане нещо по-добро. Ето, така го видите. Така, ще оставим да. Долу те ще го оставим. Това е много. Много тъпо, но какво се прави? Ме радва, смисъл... Да, ме радва. Ще ми трябва една дърва. Дърва. Ще ми трябва една врата. Сложим. Вижте каква яка вратата. Вижте каква е яка железната врата. Майка ти дева. Само вижте, какво е готино желязна врата. Врата на хладилник. Представете ли си да правите строите чапа хладилник. Така, сложим на врата, също тук и една врата тук. Тук. Към... Таха. То така, сега. Ще ме задължително кенефа обаче. О, така тук съм. Сега ще ни трябва да... Честове. Картина. Тук ли бяха, бе? И легло. Кое ще е тук? Ето. Тук ще е... Ето така. Ето мога отварят, защото има слаб. Тук ще сложим едно легло. Закони ще, бе. Гачи, за какво не ще се слага това, бе? Си фича. Скит, нещо се бърна. Ама защо така искам да ми бъдем тази страна? Идеално. Чакай, спомня само битичката. Да, така. Сега тук спомня картина. Не. Той ще бъде нещо като телевизор. Не. Знаете ли? Ето, ама, вижте каква е сексапилна. По-ромира човек. Сега ще вземем един торч, ще го турим тук. Вече свети. И така, тук ще ни трябва някакви други материали. Така, ще ни трябва едно килимче тук, малко по-свежарско, такова. Ще сложим. Давай ще сложим. Ще ни трябва тук, така. Вече сме към края. Да ги е. Сега ще вземем едно такова. Ще вземем кварцова плоча и отново едно. И така ще сложим една покривка тук. Така сила. Така, стъпнiste Shift и я слагате. Така, сега тук ще напитаме кухнята ни. Така, само точим. Ще взема един крафтинг тейбъл, една печка. Един... Така. Не знам, тук пак ли ще ми прекъсна.
Така, слагаме на килимче и евала. И това вече към края си. То хубаво, че човек не може да седне тук на масата. Да. Фейл. Биг фейл. Няма да е зле. Това тук да си го направите с 3 все още едно по-горе. В смисъл, това тук да го направите с едно по-надолу. Ето това. Да го смъкнете просто тук. Може би просто ще бъде по-удобно. Знам, че стана малко ниско, но какво да се прави. И така, това е от мен. Ето, тук стане в момента спалничка и кухничка. И така, се надявам, че ще ви хареса и ще гледате другите клипове, които ще качвам. Може всеки ден ще качвам или през ден. И така, довиждане.